Пожелаваме втората част на Бизнес Дей и гостува ни Красимир Анадолиев, който е председател на Нотариалната камара на Република България. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря за поканата. Радвам се, че сте тук при нас. С няколко думи да стартираме все пак за представяне на Нотариалната камара, макар че известна институция, всеки един, може би, от нашите зрители и слушатели по някакъв начин е чувал и естествено имало досег с тази професия, нотариусите. Да, може би ще почна от там с закона за нотариусите и нотариалната дейност от 96-та година. Се извърши реформа в тази област. Смея да твърдя, че това е, може би, най-добрата реформа в тази област, която бе извършена. Създали се Нотариалната камара като структура и организация, органите на Нотариалната камара. Възложиха се публични функции на нотариусите. И в този си вид ние съществуваме в момента и работим. Използваме информационен повод, за съжаление, леко така в негативен план, една, как да кажа, и политическа драма, покрай която се шумя напоследък. Естествено, за съжаление, беше намесена и вашата професия, достойна професия, по мое мнение, съвсем спокойно мога да го кажа, в политическа схема. Става дума, естествено, за цитирам, макар че нашите зрители и слушатели вероятно се досетиха вече, става дума за драмата около апартамент гейт и всички имотни сделки, чието така следи бяха проследени в последните няколко седмици. Естествено, много въпроси се отварят, говорейки за това нещо, от страна на нотариусите и много отговори, естествено, могат да бъдат дадени по линия на елементарни понятия, които ние чуваме всеки ден в медиите, но не съм сигурен доколко така большинството от хора са неясно с тяхната реална стойност и реален смисъл, който чуваме. Понятия като данъчна оценка, като пазарна оценка, тия понятия, които наистина постоянно по някакъв начин се въртат около нас. Нека да изясниме всъщност част от тези детайли, да. Ако може да, естествено, да го обясним на по-разбираем език. Наистина, в последно време доста се заговори за така наречените данъчни оценки, които се ползват при нотариалните производства, реални цени и пазарни цени. Тук бих искал да кажа следното, което според мен е от огромно значение. Първо, данъчните оценки, това са създадени стойности с оглед облагането, справедливото данъчно облагане. Това е замисъла на данъчната оценка, в случай, тъй като презумпцията е, че имаме свобода на договарянето. Двете страни могат да договорят условията по една сделка, такива каквито те считат за добри и такива, по които могат да постигнат съгласие. Една част от това нещо е цената. Тъй като цената може да бъде по-висока от данъчна оценка, по-ниска от данъчна оценка, може да е около данъчната оценка, но данъчната оценка няма нищо общо с продажната цена. Истинската продажна цена е тази, която страните са договорили помежду си, тази, която е вписват и са постигнали съгласие по нея в нотариалния акт. И това е цената по сделката. В много европейски страни в нотариалния акт няма никаква друга цена, освен договорената между страните. Пазарната цена. Освен пазарната. Тази, която те си са си договорили. Сега с оглед на това дали стойностите на данъчната оценка като минимална база за изчисляване на съответния дължим данък са в момента справедливи и реални, това е въпрос, може би тук наистина трябва да се помисли. Тези данъчни оценки не са усъвременявани, ако не ме лъжи паметта, от 10 години, може би, откакто е създаден. Да, доста променена е ситуацията, пазарна. Със сигурност има райони, в които данъчни оценки са с доста по-ниски от случващите се сделки или райони, в които са по-високи от реалните, на които може страните да се договорят. В тази връзка, може би най-добре в тези производства да се ползват някакъв вид пазарни оценки, които пазарни оценки, тъй като в други производства, когато държавен или общински орган се разпорежда с недвижими имоти, те възлагат на вещи лица да изготвят пазарна оценка, за да определят цената, на която да сключат договор. В този контекст, може би, трябва да бъде пазарна оценка, която да се доближава до справедливата според общинските, според специалисти, които изготвят тази оценка, справедливата оценка, върху която да се начисли данък.
Примерно в Испания бих дал пример, в нотариалния акт няма друга, освен реално договорената цена, но в един определен срок от време данъчните така определят справедливата цена на този имот, върху който да бъде начислен данък. Трябва, може би, да се подходи към нещо такова. Ние сме готови да сътрудничиме и да взаимодействаме с институциите в някакъв такъв проект, ако има за промяна. Да. Тъй като това е, плащането на местния данък е едно огромно перо, на което общините разчитат. Тук е местото да кажа, че отговорността на нотариуса е изключително голяма. Тя е споделена, всъщност. Да, отговорността на нотариуса за събирането на тези данъци е... Нотариус носи имуществена отговорност. По закона за местните данъци и такси той не може да извърши удостоверяване преди да се е уверил, че данъкът е платен. Което означава плащане в същия ден на сделката, влизане в бюджета на тези пари, на които общините. Това е един огромен ресурс от средства. Включително и нотариус носи и отговорност за задължение на прехвърлителите, ако допусне да се изповяда сделка без представяне на декларация, от която да е видно, че няма задължение или има задължение да пусне такова удостоверяване. Много е важно тук да се знае ролята и отговорността на нотариуса. Тоест, това е смисъла към който искам да наблегна, нали? Че ние имаме неограничена имуществена отговорност. Не знам дали... Имало ли е сигнали за... Ваши колеги за случаи, които, така да се каже, нерегламентирани практики? Може би да е имало някакви пропуски, но точно там е смисъл на тази отговорност. Те си носят отговорност. Те са застраховани, имат професионална застраховка за дейността, която извършват. Тоест там също говорим за една изключителна гаранция и сигурност. От една страна способстваме събирането на дължимите данъци, от друга страна гарантираме тяхното плащане при удостоверяванията. От нормативна гледна точка, има ли някои пропуски, които можем да намерим в законодателството, чисто по линия на прехвърлянето на имоти, които естествено могат да бъдат коригирани бързо и лесно, освен това, което разбира се споменахте, че данъчната оценка може би не трябва чак толкова да се набляга на нея. Да, тя е една фикция, данъчната оценка, която е една стойност, върху която трябва да бъде, според мен, може би така да се изразя, това трябва да бъде една справедлива стойност за данъчно облагане, която трябва да бъде извършвана от съответни оценители, които имат като тук базата за определение на тази стойност е сравнение на договарянето между на близки имоти в съответния район, осъществени сделки. Средната цена В близък период от време. Да, в близък период от време. Хубаво е те да бъдат осъвременявани от 6 месеца или една година. Нещо, което да даде по-голяма възможност. От друга страна, това, което ме попитахте, последните 10 години законодателството беше много динамично. Имаше много неща, които трябва да бъдат решавани с оглед сигурността на сделките. Видно беше, че трябва да бъде променено законодателството, за да се гарантира. Ние изиграх много голяма роля в този процес. Мога да кажа с сътрудничеството на институции, от които зависи осъществяването на всяко едно намерение, с Министерството на правосъдието, с Министерството на вътрешните работи и си сътрудничим изключително добре. Тук е момента наистина да го изтъкна, защото иначе не би могло да се случи. Инициативите на камерата срещнаха разбиране и от тях и се реагира много бързо. С оглед сигурността мога да кажа, че през този период от време изградихме много съвременна информационна система, която дава много голяма сигурност при удостоверяванията. Знаете, преди години почти не минаваше и седмица нещо да ни излезе по вестниците. Да, откраднати фирми, лични данни, такива неща, които бяха буквално ежедневие. Преди 10 години, така, последно време, може би и вие сте свидетел, че това... Не, в никакъв случай не е тема. Наистина не се коментира. Не е тема и може би това е резултата. Като не се коментира, резултатът е по-виден. Абсолютно. Тук искам да спомена за тази система, тъй като един така големи проблеми имахме с фалшиви пълномощни. В тази система вече се въвеждат пълномощните за разпореждане с недвижими имоти. При всяка една сделка това пълномощно може да бъде проверявано.
също пълномощите, така наречените банкови пълномощи. Да. Банките имат достъп, могат да проверяват. Това е сигурността на гражданския оборот. Да не говорим за измененията в търговския регистър, знаете, за така наречените кражби на фирми. Ние удостоверяваме вече по особен ред, въвеждаме ги тези удостоверявания. Длъжностните лица могат да ги проверяват в реално време. Създава се абсолютна сигурност, от тук зависи и икономическата ситуация и средата за инвестиции в една страна. Сигурността на това е, да не говорим за личните карти, имаше така наречи кражба на самоличност. Да. Имаме достъп до масивите на МВР при всяко едно удостоверяване, свързано с разпореждане с недвижим имот, ние проверяваме истинността, автентичността на личната карта. Последното, което направи, предпоследното може би, резултат от предишното ръководство, тъй като аз съм председател, в предишното ръководство бях заместник председател, огромна благодарност към всички колеги, които са работили. Това е свързано с така наречените кметски пълномощи, тъй като кметовите имат определени компетенции. Там имаше проблеми, създали се система, тези кметски пълномощни се въвеждат, проверяват се, спря този проблем. Последното, което бих могъл да изтъкна, е промяната в закона за движение по пътищата. Вие виждате, знаете какво беше преди година, опашки, напрежение. Факт. В момента това изчезна. Създали се обмен на данни между камерата и масивите на КАТ. В реално време ние получаваме информация при всяко едно разпореждане с МПС. Дали има нещо, някаква възбрана, дали всичко е окей. Моментално при прехвърляне на собствеността, автоматично по електронен път ние връщаме промяната на собствеността. Те получават в реално време промяната на собствеността. Съответно, данъчните получават информация кой е новият собственик. Застрахователите имат информация. Не се получават. Знаете, в Гърция имаше проблеми така с прехвърлени коли, нерегистрирани, няма никаква информация. Това също е много. Изобщо, през годините, последните 10 години претърпяхме много голяма еволюция. Изчитам, че сигурността е на много високо ниво. Това се отчита и от нашите европейски колеги, с които работим. Бивши председател на камерата, той е член на управителния съвет на европейския, господин Димитър Танев, на европейския нотариат. Там се правят анализи на системите, които функционират и отзивите са изключително положителни и ни дават за пример. Нещо, за което не се шуми много. Нещо, не е тема, която естествено е, да, може би, атрактивна за масовия потребител. Не шумиме по тези. Просто резултата е важен. Резултата се усеща по това, което се случва. Всъщност имиджа е да поемаш повече отговорност, да поемаш повече задължения, с които да гарантираш сигурността. Всъщност резултатите са от резултат на поемане на отговорности. Несъмнено, законодателният процес е един динамичен организъм, ако можем така да кажем, който се развива постепенно и постоянно. Какво има още за изчистване? По линия изобщо на вашата професия, не говорим конкретно за сделките с имоти, някакви области, в които може да се направи нещо допълнително, чисто от законодателна гледна точка, което да подобри вашата работа, да улесни, пък и съответно и на всички хора да е по-спокойно. Със сигурност има много неща, които този процес наистина е динамичен и обществените отношения се променят с времето и законите трябва да отговарят подобаващо на това. Има много неща, сигурно, които трябва да се направят. Не толкова с оглед облекчаване на работата на нотариуса, по-скоро тя може да бъде утежнена, може да се поемат нови отговорности, свързано с нови системи. Ето сега бих казал, че искаме да надградим нашата система. Това, което ми идва на ум, е с въвеждане допълнително на съгласията, декларации, с които се извеждат деца извън страната. Да. Тоест, това е нещо, което искаме да надградим, да можем ние да ги въвеждаме тези декларации, да можем на гранична полиция органите да извършват справка. Това също ще даде една голяма сигурност. Тази комуникация между институциите. Тоест изграждане на информационна изграждане. Система. Ние имаме, просто да я надградим. Може би това е допълнение. Да. Ние винаги, през тези години, тя винаги е надграждана.
през годините. Аз, една моя лична идея, нещо, може би, което може да облекчи съдилищата, е определени безспорни производства. Сега ние сме дискутирали много с наши колеги в Испания, във Франция, там където това се е случило вече, безспорни производства, като примерно прекратяване на повзаимно съгласие на брак само при определени условия. Да. Нали, тогава, когато, примерно, взаимно съгласие. Да, когато няма непълнолетни деца, когато примерно няма имущество или нещо, което в случаи, в които би облекчило съда, и това е постигане на един желан от двете страни резултат. Бърз. Бърз, възможно експеративен, и облегчаване на административната тежест на много. Като тук задължително искам да подчертая, че тези производства стават с присъствието на адвокат. Да. От двете страни, т.е. там това е задължително и в Испания, и в Франция. И така трябва да е. Тоест, идея има за бъдещето. Идея има. Идея има, и ние надграждаме и се стремиме всъщност не толкова да си облекчим работата, може би може да поемаме нови отговорности, и според мен това е правилният подход. Нови задължения, нови компетенции, които да създадат сигурността в този отрасъл, в граждански оборот, свързан с собствеността. Това са чувствителни теми и това е ежедневие на много граждани. И така виждам отзивите от институциите, от хората, които стигат до нас. Пожелавам успех, Красимир Нулев ни гостува. Една кратка пауза, след малко са новините по телевизия Европа и Радио Европа, новините сега.